парламентарни избори 2022. Съгласно споразумението, което Националното радио подписа с партиите, коалициите и инициативните комитети за реда и условията за отразяване в програмите на Българското национално радио на предизборната кампания, преди всички следва безплатна форма интервю с водачите на листи и участници в изборите. Нека уточня, всяка партия или коалиция има право само на едно такова интервю в рамките на предизборната кампания в едно от предаванията на Хоризонт, преди всички 12+3 или нещо повече. Интервюто е с продължителност 10 минути. Минчо Христов от Движение на непартийните кандидати избра преди всички за това участие и вече е в студиото. Здравейте! Здравейте! Приемам уточнението, което направихте вчера в неделя 150, че не сте председател на движението на непартийните кандидати, защото в него всички сте равни, но сте водач на листа и като такъв участвате днес в преди всички. Ако искате, започнете, господин Христов, от това, което не успяхте да кажете на слушателите ни вчера. А пък ви се струва важно. За 5-6 минути трудно човек може да каже всичко важно, но аз слушах пчелара, който беше преди малко. Това е изключително важна тема. Айнщайн е казал, например, че ако пчелите изчезнат, на човечеството му остават 3 години живот. Знаете, ако няма опрашване така, на културите. Така че това е една също много болна тема. Всички пчелари, които сега се намират в незавидно положение, помощ от 20 лева просто е подигравка в момента при тази инфлация. Така че движението на непартийните има ясна стратегия как да се подпомогне пчеларството, тези хора, които наистина дават всичко от себе си. Те са в програмата ви. Разбира се. Това, което не успях да кажа, е проблемите на българските пенсионери. В нашата програма е залегнало да се намали възрастта, пенсионната възраст на 60 години. Някой ще каже, че няма пари, че това не може да стане, нищо подобно. В момента пенсионните фондове се крадат. Има частни пенсионни фондове, които са натрупали 15 милиарда вече и които всеки божи ден се стопяват. Така че пари има за нашите бащи и майки. Въпросът е как се разпределят или как се крадат по-скоро. Освен грижата за пенсионерите и за въобще за възрастните хора, реални икономически изчисления за това, което стои във вашата програма, вижте, направили ли сте? Тоест ясно е, като теглим чертата, пари ще бъдат нужни. Аз съм професор по икономика и управление, с това си изкарвам прехраната и много наши колеги са преподаватели по висши учебни заведения, но искам да ви кажа друго. В момента, например, пенсионерите са турмозени да вадат едни пенсионерски карти, които бяха 8 лева, сега са станали 10 лева. Навсякъде, аз съм бил и във Франция, в Унгария, например, там пенсионера показва личната си карта, качва се и пътува. Защо тук да не е така? Защо турмозиме тези хора? Разбира се, основният проблем... Това е въпрос на какво е? На организация, на администриране на желание, на процесите на желание, или на какво? Аз, например, съм предлагал като депутат да освободим от това бреме, което е административно бреме. Ние плащаме повече да се правят карти, отколкото с личната си карта е достатъчно пенсионера да пътува навсякъде. Но искам да ви кажа друго. Основните проблеми, пред които сме изправени в момента, това са мизерните пенсии и заплати, недостъпното здравеопазване. Според нас болниците трябва веднага да престанат да бъдат търговски дружества. Говоря за държавните и общинските болници. Частните, ако искат да си направят и казина вътре, това е тяхна работа. Но държавата трябва да се грижи за хората, да не умират по стълбите на болниците. Това искаме от движението на непартийните. Ще ви дам и един конкретен пример, аз винаги го давам, ще го повторя. Миналата година аз предложих, знаете какъв е проблема с цената на водата в момента, на много места е 5-6 лева вече кубика. Предложих следното, в момента, само да обясна, в момента 60% са загубите на вода в България. Те влизат в сметките на хората и аз много простичко го обяснявам. Ако имате 10 лева
сметка, 6 лева са заради загубите на водните дружества, които са виновни за това, и само 4 лева ви е реалната сметка. Предложих тия 6 лева, които са заради загубите на водните дружества, да се прехвърлят към самите водни дружества, което е нормално. Ако знаете как реагираха, тогава ме подкрепи, между другото, министър Асен Личев категорично. Подкрепиме омбудсмана, подкрепиха ме експерти от граждански сдружения, но големите партии не ме подкрепиха. Вероятно, значи... те са си задали въпроса какво ще станем, ако имаме поредица от фалиращи водни дружества. Не, няма да... Държавата ще им помогне, но директорите, които са виновни за тези загуби, трябва да освободят местата на по-кадърни хора. Добре, и... господин Христов, само да ви попитам, аз с дълбок респект към икономическите ви познания и експертиза, обаче до сега какво ни казахте? Предлагате да се намали възрастта за пенсиониране, а предлагате да, нали, част от цената на водата, която, нали, да престанем да я плащаме ние, да си я поемат водните дружества. Предлагате болниците да не изглеждат по начина, по който изглеждат в момента. Не ви ли се струва, че би било възможно в една държава, която е изключително икономически заможна и стабилна и много трудно за реализиране в държава като България? Не. Пари в България има. Давам ви конкретен пример. Знаете ли колко се източва България от българското злато, например, където 1,5% е концесионната такса, в африканските държави, между другото, е 30-40%. Тук е 1,5%. Тоест от всеки килограм добито злато, 1,5 грама, прощавайте, от 1 килограм злато, 98% отиват за концесионера, 1,5% отива за българската държава. Това е грабеж. Това е грабеж. Вземете горивата. Аз винаги го давам като пример. Когато горивата бяха, когато петрола на международния пазар беше $150 за барел, цената беше 2,70. Сега е под 80, т.е. на половина. 2,70 делено на половина, нека да е 1,40, закръглявам плюс към, към Лукойл. 1,40, сега е 3,40. Тоест, ние от движението на непартийните твърдим, и то от месеци насам, че българските граждани се крадат, българските шофьори, от всеки литър гориво с по 2 лева, не 1 лев, както някои политици започнаха вече да признават. 2 лева са. Ето това е огромен грабеж. Нали знаете, че това ще бъде една от първите задачи, с които следващата власт, която и да е тя, ще трябва да се заеме. Вие имате ли конкретни предложения как биха могли да се справят с... Ами разбира се, първото нещо, което трябва да се въведе в момента в България, необлагаем минимум. Ние сме една от много малкото държави, мисля, че 2 или 3, където няма необлагаем минимум. Разбирате ли? Значи, ако имаш 1000 лева доход, ти плащаш 100 лева на държавата. Защо да ги плащаш? Ето ви конкретна помощ с едно простичко решение да се подпомогнат хората. След това пенсиите и детските надбавки трябва да бъдат индексирани спрямо инфлацията. Не мислите ли, че това е подигравка? Инфлацията на основните хранителни продукти да е 40%, а да подхвърлят на пенсионерите 10%. А приходите в държавния бюджет, откъде ще дойдат за запушване на всички? Аз ви казах, от българското злато се крадат милиарди. Аз много пъти съм повдигал този въпрос от преди 15 години. Внесъл съм закон за пълна ревизия на приватизационните и концесионни сделки. Оттам могат да се съберат милиарди. Милиарди. Имаше партии, които застават за тази ви теза, които бяха включително и в парламента. Нищо от това, което казвате, не се промени обаче. Ами вижте, ние от движението на непартийните говориме конкретно. Ще ви дам един простичък пример. Преди 17-18 години всъщност, аз предложих да се забрани такса електромер. Тогава имаха намерение и беше официално обявено всеки, който има електромер в къщи, да плаща по 5 лева на месец за нещо като наем. Имате около минута, така, за да структурирате. Нека да го завърша хората да разберат. 5 лева на месец, по 12 месеца са 60 лева.
по 18 години прави точно 1000 лева. Лично аз, Минчо Христов и движението на непартийните е спестило на всеки един от вашите слушатели, който ни слуша, ако има един електромер, ако има къщичка на село или виличка, двойно-тройно. Затова ви казвам, ние от движението считаме, че е крайно време в парламента да влязат непартийни представители, непартийни, не както сега става партийни послушковци, партийни представители, а истински народни представители, които ще защитават интересите на хората. Затова излизаме ние с номер 18 в бюлетината. Да. Забравих да го кажа. 30 секунди имате сами, точно за това да призовете своите избиратели. Че забравям да кажа номера. Но ето това е. Има и много други проблеми. Рекета на коректорските фирми, частните съдебни изпълнители. Кажете още веднъж номера на бюлетината, отровни, защото приключваме. Ние сме с номер 18, движение на непартийните кандидати. Минчо Христов от движение на непартийните кандидати, един от хората, който очаква да бъде разпознат на предстоящите на 2 октомври избори. Благодаря ви за това участие. Купуването и продаването на гласове са престъпления.